Et siga evremize. Bitkta. Второй час с Батова. Това е един най-гадните бос батали евара. Жив. Знаете ли какво? Всъщност ще го бия с... Вадам много демидж, ама път за разлика от това. Ето така трябва да помпиш боса. Да бягаш. Да бъдеш готов. За фото после ще извика. После ще извика и войни. Последния път го убих, този път ще го оставя жив. Сега трябва да избера дали да се тръгна или да го...
поставя. Знаеш ли какво? Няма да го убия. Няма да го убивам. Ще му взема нещата, но няма да го убивам. Това е по-лошо. Ако го убия, ще му е твърде лесно. Все просто ще се излезна. Мисля, че го оставих жив. Не се заслужаваше да умре. Мисля да се направя като... Сега ще се върна. В града. По-точно в залът. Да, за каквото не го убих. Или да направя нещо подобно, но... Ти имаш избор да го убиеш или да не го убиеш, както видяхте. Ако го удариш, щях да го убия. Нямаше смисъл да го убивам. Върна на първи левел. Или поне на ето, такъв е звукът, че... Сестра да говоря с... Да, с Мейс. Също нищо няма да правя. Трябва да скача, мисля, че сега идва мисията с Търнамент. Мейс е главният лидер, главният магиозник. Не ми се гледа. Съжалявам, но... Ако го ударя, ще ме изгонят. Което означава да съм бандит. Аз не виждам смисъл да съм бандит. Чакайте да се сменя. Бронята забравих. Суит. Между другото, ако отида в града,
Здравейте! Това е продължението. Всъщност, не мисля, че ще ми трябва продължение. Миди археологист. О, бе. Мисля, че в Огвел беше. Сега, като искам да сложа... Тато си имам... мой собствен, който бях поставил. Ако намерят туист... работещ... веднага ще си го сложа. Съм на спа първо, от което е. Мисля да се напия. Посочен на мъж. И сега инвентори. Items. Juice. Ще спя всичките. Всичката бира. Е трябвало на четвъртата да почнем да ми въздейства.
after then. Много обичам да правя така. О! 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 Но всъщност трябва да търся татуист. Ако се научи на кражба. Всъщност мога и други танци. Това място няма татуисти. Witchwood Coolies Gate. Сега ще търсим този археологист. Археологист. Но историята, за която си мисля. О, сещам с коя тази мисия. Играх я преди. Да. Тук би трябвало да има до... Има нещо полезно. Здравейте.
Здравейте, продължаваме с мисията. Трябва да говорим с Demon Dollar. Има няколко такива, 7 или 8, не помня точно колко. Демонични вратите, те ви дават различни неща. Тази примерно я правим. Така беше. Помня, че нещо в Хикс беше, ама не помня как. Това ме стресна. Откъде с... Между другото се появиха те върклаци. Те и белия върклак, с който по-късно ще се срещнем. Стрескаш как се появяват. За малко ще спра, за не знам, малко.